За да добавите допълнителни полета към профилите на вашите потребители, отидете на менюто на основни настройки и натиснете на допълнителни полета. Ще бъдете отведени в меню, в което ще имате списък с вече съществуващи допълнителни полета, в случай че имате такива. Ще видите имена, тип, видимост, външно поле за синхронизация и опциите за избор, в случай че изберете такъв тип поле. От тук може да го редактирате или изтриете по желание. Ако искате да добавите ново поле, трябва да натиснете на бутона Добави и ще може да въведете името за това поле, да изберете дали то да бъде със свободен текст, с множество опции или с една опция. В зависимост от нуждата за полето и те се допълват допълнително, когато то вече е създадено. Избирате дали то да бъде видимо, както и попълвате име за полето за външна синхронизация с други системи. Когато сте готови, натиснете на иконката за запазване. Нека да демонстрираме с един кратък пример. Да дадем име на полето ниво на английски език. Избираме с една опция и го запазваме. Виждаме, че тук стои на 0, защото това поле все още няма възможни избори и опции. Натискаме на въпросното поле и тук вече може да добавяме различни опции по няколко начина. Може да изтеглите шаблонен файл, който да попълните и качите обратно в системата, а също и да извадите вече наличните опции, ако полето има такива. В случая нашето поле няма, така че ще добавим. Имате възможността за попълване на опцията, както и код, свързан с нея. Добавяме я и избираме да добавим още една. Отново попълваме желаната опция и добавяме и нея. Когато са готови, можем да се върнем обратно към менюто с допълнителни полета и виждаме, че то има вече две опции за избор. Когато регистрирате нови потребители, може да избирате между различните опции за това поле в техният профил. Това ще помогне при филтрирането на системата в различните отчети и търсения.